Как съжителстват двама музиканти? Както казах, съпругата ти е Венета Рангелова. В професионално отношение или... В личен план. И двамата се занимавате с музика. Ами не е лесно. Как съжителстват под един погреб? Който си мисли, че двама музиканти живеят много лесно, въобще не е верно. Трудно е, защото... сега е още по-трудно, защото си имаме и детенция, нали? То е 8 годинки стана, втори клас вече ще започне. Но пък е голяма радост. Кой е водещата фигура в семейството? Венета или ти? Ами, за детето тя има думата, общо взето, защото моята дума не се чува. А иначе предполагам час. Какво е отношението ти към брака? Ми не е положително. Така ли? Всъщност никога не е било положително. Значи, моята теза е такава, че това е изпитано, виждано, доказвано и така нататък, че когато двама души сключат някакъв определен тип договор, връзката помежду им рязко отслабва. Да, от опит на... личен ли го казваш или по принцип? По принцип говоря, да. По принцип говоря. Не само често, ами почти винаги става така. Защото хората си мислят, че са намерили човека от среща, а де-факто те не са го намерили, те само се заблуждават. Колко години живеете с Венета вече заедно? Че помня ли колко беше? Все пак в тези среди са малко... От 89-та година се познават, от 93-та са женени. Той ни помня, аз помня. Точно като години, да, 93-та декември се оженихме, значи 9 години. Защото в те са повече от 89-та са заедно, значи 12 години. Да, малко семейство оцеляват толкова години в шоу-бизнеса. Право, скоро златна сватба ще празнуваме. Това не означава, че те се разбират, нали? Живи и здрави. Всичко е въпрос на компромис. Разбира се. По принцип. Компромис. Всичко така стоят нещата. Точно така. Какво чух аз преди предаването, че заминавате на някъде, че готвите, някакви планове имате в чужбина? Зара, виж какво, аз в много телевизии казах, че ще заминавам за Франция и все още не съм заминал. Да, бях във Франция миналата година, свързах с един човек, може би моят бъдещ продуцент Франк Естерман, прави ми работните документи, чакам ги вече половин година. За съжаление, бюрокрацията във Франция е ужасно голяма и продължавам да си ги чакам, за да взема работната виза. Може би не трябва никъде да споменавам къде заминавам, защото така се развалят нещата. Казва, че... Вярвате ли в съдбата, като казваш, така се развалят нещата? Много не вярвам. Защото обикновено съм казвал къде заминавам и пак се заминавам. Пак и да ни кажеш, когато съм се наумил нещо, аз го правя и го постигам. Може и да си попречвам по някакъв начин с това, но ето, аз съм го казал вече. Вярваш ли в съдбата, Бойко? Вярвам, както вярвам, че тя се гради нещата, без нашето знание. Така съм почти убеден, че човек има възможност да я промени по някакъв начин, стига да се стреми към това. Авантюрист ли си? Умерен. Не, той не е въобще авантюрист. Аз съм авантюрист в случая. Аз къде ли не ходих? Ходих, връщах се, пак ходих, пак се връщах. Това, че ходиш, не значи, че си авантюрист. Или че аз ще седа тук. Просто... Напротив, аз съм си авантюрист, а ти си... Добре. По-скоро ти си... Не знам. Ти обичаш да пътуваш. Аз много обичам да пътувам и... Това значи ли, че си авантюрист? Да, защото аз се вземам сака и тръгвам, даже не мисля за къде. Така тръгнах за Холандия преди 2 години с един приятел. Той каза, че всичко е наред. Аз му повярвах, като ти нямаше къде да спиме. И за да не пресроча шенгенската си виза, понеже нямах и пари, достатъчно се върнах на автостопа там в среда. Това не е ли авантюризъм? Абсолютно авантюризъм. Това ти казвам. Като каза приятел, как стои въпрос с приятелството? Има ли ги приятелите около вас? Много ли са? Верни ли са? Истински ли са? Или има разочарование? Аз първо да кажа, много приятели имах в кавички, казаха се, че са в кавички, много от тях ми излъгаха, много ми взеха пари, аз съм много доверчив, давах много пари на много от тях, те не ми ги върнаха, някои заминаха с тях в чужбина. Аз смятам така, дай пари на един човек, за да разбереш той дали ти е истински приятел. Дай му назаем пари, тогава ще разбереш той е истински приятел ли те. Аз останах с много малко верни хора около себе си и не ми трябва ти много. А ти? Има ли много приятели около теб? Ми, няма. Имаше много. Разочарованията ми са огромни. За какво мечтаеш? Всеки път за различни неща. Добре, с каква мисъл се събуждаш сутрин?
би трябвало да има някаква мечта, която така да ти чувърка главичката всяка сутрин. Не. За какво мечтаеш? Всяка сутрин се събуждам спокойно, защото спя много спокойно и въобще не сънувам. И по проста причина, че съм в България, просто заобикалят ме ежедневните неща и ми е трудно да мечтая за нещо свързано тук с тази страна. Пораждат се, разбира се, много мечти, много желания, които после опитвал съм от много от нещата да ги осъществя, но по различни причини те се спъват и спират и откровено казвам, за нищо не мечтая тук. Което не е много хубаво, но... Ми не е много хубаво, защото пък и без мечти... В България просто не може да има човек мечти, защото в тая България всичко, каквото направиш, то просто потъва. Ти просто няма бъдеще. Не само бъдеще за младите, нито за старите, нито за средното поколение. За никой няма бъдеще в тази държава. Няма какво да се лъжиме. Аз не съм песимист. Аз съм един голям оптимист и реалист. Добре, каква е вашата цел? Да заминете от България или така ли да го разберете? Да, във всеки случай не си виждам бъдещето в България, и... но това не означава, че няма да се връщам, защото аз се зареждам тук. Колкото и странно да звуча, се зареждам. Това е държава, в която трябва да се връща човек. Аз съм такъв. Съгласен съм, искам да си уреда живота в чужбина и там да живе, но ще ми е мъчно и ще се връщам. И пак ще си ходя там. Какво не са те питали досега? Какво не са ме питали? Ми не знам. Много ми е трудно да ти отговоря. Ти ми кажи. Искам да споделиш с нас нещо, което не си казвал на друго място. Ако откровение, което никой не е чувал за теб и никой не го знае. В ефир не са ме питали за сексуалния ми живот. Е, добре, аз те питам. Ема не, това си е лично. Добре, значи няма да си до края откровен. Чудесно. Нека да изпеем